Казвам се Димитър Аврамов и се занимавам с изкуство, илюстрация, рисуване. Няколко пъти бяха в живота ми. Първият път беше когато бях на 3 и реших, че трябва да рисувам по всякакви стени, полове и така нататък, докато нашите не се усетиха, че трябва да ми вземат скисници, които обрисувах в продължение на дълги години, докато не влезнах в сценични кадри, когато бях на 14. След което завърших и имах дълъг период от 5-6 години, в които не се занимавах с изкуство, защото бях малко или много изгубил страст за него, или по-скоро бях забравил каква е страстта, докато рисувам. В по-късен етап, когато бях на 25-26, го преоткрих и реших, че това е нещо, в което съм най-добър и това трябва да е моя път. Започнах много просто с рисунки върху лист, които после обработвах с скенер и на Photoshop, но след 1-2 години това не ми беше съвсем достатъчно. Исках да премина към нещо по-сериозно и тогава открих, че трябва да си взема някакъв хардуер, с който да работя и да правя по-въздействащи неща, да включат цвят, защото работих предимно в черно-бяло. В момента, в който си взех таблет, нещата започнаха да придобиват все повече и повече визията, която си представих в главата си, че трябва да бъдат моите неща. И честно казано, до ден днешен хората ми казват, че аз имам стил, но за мен лично няма някакъв дефинитивен начин, по който моите неща изглеждат. Те постоянно се изменят, аз лично го усещам, хората може би не чак толкова много, но всичкото това нещо е път и в следващите 10 години ще се измени още и още и още, докато просто в един момент ще се превърне в някакъв вид стейпъл или много ясен начин, по който хората ще определят моето изкуство като мое, като стил, като моя стил. Моите неща в момента основно можете да видите в Instagram профила ми dmtr.avramov. Вдъхновенията ми идват от адски много неща, всъщност. Като повечето от това е музика и кинематография в филми и като цяло атмосфера в всякакви версии и форми на изкуство. Човек трябва да се остави на това, което усеща. В моя случай поне е каквото и да се е случвало в живота ми, колкото и да съм бил мотивиран или демотивиран, аз винаги малко или много съм знаел, че трябва да слушам това, което е вътре в мен. И то е много лесно, защото когато правиш това, което искаш да правиш, не можеш да сравниш много самата емоция с нещо друго. Тоест, ако ти просто работиш някаква работа като компромис, можеш да направиш разликата с това чувство, което получаваш, когато правиш това, което искаш да правиш. Много сложно го обясних. Няма някаква конкретна формула, честно казано. То е буквално нещо, което усещаш вътрешно. То
Малко е като с пеперутките в стомаха, които хората описват, когато се влюбиш, защото е емоция, чиста и сурова. Просто човек трябва да знае как да слуша себе си, което също не е много просто нещо, то е процес. И ако по някакъв начин можеш да го усетиш, да го чуеш това нещо, тази емоция, значи ти знаеш, че трябва да го правиш това нещо. То е страст. То е буквално просто страст. Вдъхновението реално си идва с мотивацията да работиш. В крайна сметка, с каквото и да се занимава човек, макар че в случая говорим за изкуство, не трябва да отлагаш и да чакаш, за да правиш това, което искаш, защото в крайна сметка таланта е просто измислена дума, а пък ценното време, което се влага в това, което е твоята страст, не може да се върне, ако е изгубено. Така че не си губете времето.